И здравейте! Аз съм Вейлан и днес играем... Днес започваме едно ключи, а днес... Много ключи на Hungry Games. Я в Африка. Ела при мен. Къде си? Аз... На спална. И аз съм на спална. Аре бе! Аре бе, има хит! Ръка има. Аре бе! Ади, натам. Следвай ме. Искам да кажем, че вече... Има много гаден робот. Дъма бутушки. Я спа. Голдън. Още един чест. Панталонки си сменям. Се преобувам. Чест. Ома гъбе, тия апаси не виждат ли честа? Така. Искам да кажем, че Ловкрафтер вече не е от нашата група. Вече не е в Силтроник. Да, стария акаунт повече няма да качваме, ще качваме в новия. Но ти за стария... Знаете, че ще запозявам така груп? Просто... Снимам се въпреди стария канал. Нямам да се... Зено... Скират! Скират се. Да, от началото спавнаха зомбита. Какво ме скират? Къде си? Чувам лека музика от играта. Ние играем в Туледжи. Ще има описание. В описанието сървъра ще бъдем. IP-то. И има нови промени на спаун. Също. Ето и точно в мини геймсове. Лъв! Аз па лъв. Нищо сигурно се срещнем Дитмар. Аз къде влезнах? Къде ходя? Тук вече мога да се чупи, значи... Не, първо може. Дърта може. Така ще проверих, обрах и двата честа, иначе... Да ядем. Всъщност тази къща не съм идвал. Да, тази къща не съм идвал. Скелета, брат! Много хубав е сървъра. Представя го. Може да гледате клипове на Термитов, който той също, в смисъл, той е направил сървъра, май. Аз се кача тук по едно влакче, рад. Вие може да има нещо горе. Дали мога да скоча така? Съжалявам, че имикът се чува малко лошо. На лаптоп съм. Да, той и аз съм на лаптопа, ма. Това аз няма да снимам. Да, само... Аз ще снимам само. Не се знае, сега когато му вземат новият лаптоп, може и той да снима. Зависи, не се знае. Убиха ли те? Качи се на кораба. На кораба ли? Един кораб. Аз съм баш там. Един кораб. Аз съм в вода. Тебе. Застани там пред обичам. Искаш ли го пусти? Нямам кони.
кача. Качвам. А тук не мога. Къде да се кача, бе? Аха. Къде си? Аз съм горе. И аз слизам долу. Така, име крит не се чувам. Не се знае, ви може да го чувате, не знам. Как не го видях този чест, де? Име крит, къде си, бе? На кораба ли си? Те виждам. Where is? А това как може всичко да е обрано, бе? Къде си? Да не те пуснаха? Да те опуцаха. Убиха ли те? Патнаха те. А мен ме цепи. Може да снимаме също... Начало снимам или форма. Тук е бълган често с неща. Ако си бях, как си? Това трябва горе да чупя. Защо не мога да се отвори този чест? Заради тъпайни, брат. Тия често майки проверихме. И къде са, бе? Няма никой, аз съм на... Спаунт. На паунер. Аз забравих коя арена. Арена 3 сме. На арена 3 сме. Окей. След този ген да... Ау, айрон меч. Аз съм спукан. Отвори сезам. Серии, мерете ме. Сезам. Отвори се. Яла, брат. Спукана ми е работата. Мислим днеска това са писнем, на фауна да направим скриншот. Или тука, там, другото. Добре, ще пробвам да го убия. Не, нямам шанс. Той е сайрен меч. Аз съм сурт меч. Iron Sword на Wood Sword. В смисъл, нямам шанс. Iron Sword на Wood Sword. Защото тук не мога да се чупи, брат. Аз нямам бутчета. Егати, аз съм някакъв искам да кажа нещо Чакай, че нещо много гадно става, брат. Какво? Нещо гадно става. Това било виеско колело. Не те искам... Пуцат ма, ще ме убият. Дъма. Дъма меч. От меч. Аре, аз умрях. И мислям това да е за клуба.
Ето виж, ела. Ела, бе! Ела, Ела, ела. F5, ела. да. Записам. Така, нали, много се приличаме малко. В смисъл, Много се приличаме малко. малко се приличаме, не? Си се се навирай в мен. Че се навираш ме? Така. Това ще бъде от клипа и чао! Доброто.